Над Западните и Южни Балкани валежите ще бъде често явление, като в планинските райони ще превали и мокър сняг. По-интензивни ще бъдат дъждовете в Македония и в Гърция. Превалявания и прегърмявания ще има в Северна Испания и Южна Франция. През деня застудяването ще обхване цялата страна. Ще бъде облачно над западната половина на страната с валежи от дъжд, в планинските места от сняг. Ще бъде ветровито. Ще духа умерен до свеж вятър от изток, скорости до 10 метра за секунда. В сряда над Североизточна България облачността ще се разкъсва, а над останалата част от страната ще остане предимно облачно и от време на време около планините ще превалява. Остава студено за края на април. В четвъртък и в петък повече слънчеви часове ще има преди обеда, а следобед ще се заоблачава.